В студиото вече са преподавателите Леда Аврамови и Христо Господино. Здравейте! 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 Имате ли някакво обяснение? Защо резултатите от външното оценяване те стават все по-слаби на учениците с всяка изминала година да се стигне до там, че да предложат а, а, да се занижат критериите, да са по-лесни задачите и ангажиментите? Кажете, госпожо Аврамова. А, ниските резултати имат а, една обща причина, да кажем, неработещата или лошо работещата система. Това е моят отговор и тя работи лошо на всички нива. А, децата не, не освояват добре, не, има проблеми с преподаването, има проблеми с оценяването. Тоест, това е общия, нали най-общ отговор на този въпрос. А, дали трябва да бъдат занижени критериите? Не, не трябва да бъдат занижени критериите. Трябва да бъдат прецизирани. За да решим точно какво искаме да тестваме децата, ние трябва да знаем какво искаме от тях и какво очакваме да... Какви очакваме те да бъдат в бъдещ, някакъв бъдещ момент, което е една нелека задача. Христо Господино, вашата диагноза на тези резултати? Ами, моето обяснение до някъде съвпада и с отговора на колегата. Същност, нека да кажа, че за да стигнем до там, ние трябва да тръгнем от някъде, а ние не тръгваме от никъде. Ние очакваме децата да излязат в 12 клас, например. Излизат на това прослугата матура и, и, и виждаме резултат. Обаче, то, преди да стигне до тази стъпка, има много други стъпки, които трябва да се направят. Тези стъпки, които трябва да се направят, задължително трябва да минат първо през разбирането на системата, какво. Ще допълня какво очакваме от тези деца? Какво искаме от тях? Готвим ли ги по същия начин, който иска държавата на финал или ги готвим по абсолютно различен начин? Какви са критериите за оценка в училище и какви са критериите за оценка на края? Защо да речем, в един край на България е абсолютно различен критерия за оценява от друг край на България? Защо едни деца в някой край на България знаят по-добре български от други, например? Това са дълбоко философски въпроси, които а обаче... А някой отговорил въплавля... ли е на тях? Има ли дискусия във вашите среди? В, да речем с Министерството, с хората, които подготвят учебници, програмите. Има ли такава дискусия изобщо? Ами, ние между нас, колегите, ние си говорим много често това. И много често, да ви кажа, колегите, с които аз разговарям, след малко сигурно и колегата по мен ще кажа, но те са изключително, как да кажа, те не харесват това, което се случва. И смята, че цялата система трябва да се реформира не отгоре а надолу а обратното. Като аз само ще дам един много, много ясен пример в моята специалност. Значи в 10-ти клас, нека да кажа така, учебника по история започва от, от началото, както се казва, още от най-древни времена в България и приключва в съвремието. Това един десетокласник трябва да го освои за малко над 140 учебни часа. Трябва да го упражни, трябва да го разбере, и евентуално трябва нещо да знае накрая. То е невъзможно. То е невъзможно. И не само, че е невъзможно, ние правим кански усилия с колегите, да можем да, да можем да успеем тези деца да бъдат добре подготвени, да бъдат а, грамотни. Не само а, да бъдат грамотни от това, да могат да, да четат и Тоест, това? трябва да се преосмисли програмата. А, а. За колко време един обем информация може да бъде освоен така ли? И вие ли сте съгласни? Да, да, програмите има много какво да се работи по тях и как, и как да бъдат променяни. Но, но целият разговор, преди всичко, и, и, и преход към, към нещо смислено трябва да започне от нещо по-общо и, и да приключи с програмата. Тоест, програмата. Аз моето лично мнение е, че а, учителя би следвало да има някаква свобода и то така голяма свобода в определянето на конкретното съдържание, защото това е неговия инструмент, а, с който той работи конкретно и съответно а, достига до децата. Тоест, ако на него му е зададена по-обща рамка, а, и бъде оставена. Конкретиката, съдържанието на неговия избор, нещата може би биха били по-смислени. Така мисля аз. А, разговорът трябва да, действително да започне. Първо е изключително важно а, разговора долу в системата между учителите, както а, каза колегата, а, да се. И решенията нагоре да бъдат подчинени на тези смислени неща, които ще предложат българските учители. Се чувала съм и така, доколкото знам, в някои северни страни, училищата не са така м, различни, както у нас. Всички знаем 10 на 15 елитни гимназии, после други по-малко елитни, после трети така. А всичките имат страни, в които те са изцяло държавни, децата учат по един и същи начин. И дали и в това е проблема, че някои от гимназиите сякаш Дават повече информация, имат по-добри преподаватели или селектират по-добри ученици. И това ли е проблем, според вас? И това е проблем. А, мога ли само да отговоря на въпроса, който поставих в начало, дали трябва да занижим критериите? Да, разбира а, се. Категорично не, изняйте, обаче, ние струва, че се превръщаме в държавата на компромиса. Значи, не се справя децата, веднага компромиса е да снижим резултатите. Не напротив, това е грешна формула. Ние трябва да анализираме къде не се справят и защо не се справят децата, а не да занижаваме веднага резултатите. И да, именно това е причината за, за, за резултати. Вие прочетохте ли някъде такъв анализ? Ето, това нещо го говорим от няколко месеца. Някъде до вас, достигнали, че в Министерството или в някаква друга структура образователна, се е състоял такъв анализ, Направен е. И вие знаете. Министерството си прави анализи постоянно, това е нормално за тях. Те си правят тези анализи. Въпросът е, че тези анализи... а, анализи. Отговора какъв е? Защо? Е те, обаче, те анализите са, по-моему, те са почти сходни. Имам чувство, че понякога само се копи-пейства и се прибавя, само се сменя грудината. Това годината. беше логиката на моят въпрос. Видите, виждате ли задълбочен анализ на не, този проблем? Не. И ето, отговора на въпроса е следния. Значи, вие казахте северни държави. Аз, например, ще ви кажа, че в част от северната държави, например, Финландия, решават, не знам дали се още е влязло в сила, че може би ще спрат писането ръкописа на ръка, защото ви тях вече минава, вече ли, държим телефони, устройства и така нататък. Финландия може да се намери от техния модел. Япония може да се намери от техния модел. Ние все се опитваме да привнесем модели и ако стане, стане. Като не стане, толкова. Ние трябва да намерим, това, което и двамата говорим, е, че трябва да намерим какво работи тук, най-накрая да се да намерим какво работи тук. А, всичко това, за което ви казахте, да, някои колеги са селектирани, някои са по-добри, а, имат повече възможности, но всичко това преминава и през един още по-сериозен разговор. Това е политиката към преподавателите социалните пакети, заплащането и така нататък. Защото някои казват реформа, това е страхотна реформа, ние повишиме заплатите, извиняйте много, това не е реформа, това е нещо нормално. Няма професия в света, където заплатите да не се увеличават. Само учителската беше такава. Трябва да се търси достоинството на, на, на всички колеги. Наближава 15 септември, това е един от най-може би така празничните дни, защото всички деца са при настроение, тръгват на училище, първокласниците и така нататък. Колегите обаче, от друга страна, трябва да усетят подкрепа в това, което вършат и правят. От какво очаквате подкрепа, госпожо? Личността въобще на учителя е изключително важна и трябва да бъде не само подкрепена, въобще осмислена по един коренно различен начин. Както като образование, квалификация, позициониране в обществото, не само по отношение на заплащане, по отношение на... Очаквания на хората към, към учителите, а подкрепа трябва да има от цялото общество, ако искаме образованието да бъде приоритет на всички ние, за да може то да, да бъде истински работещо. А трябва ли да се преосмислят програмите тогава, обемите, начина по който Абсолютно. са структурирани? Абсолютно, защото децата искат да намират лойката критично мислене, а програмите са ни въобще тотално устарели. То, нито лойка има в тях нито критично мислене, ако не е ролята на преподавателя да насочи децата, нито лойка ще намерят, нито критично мислене. Имам чувство, че още учим по едни устарели учебници, от които моите уважение към всички автори, само че тези учебници са написани така, защото да биеме Google или изкуствени интелект, което е много трудно, а ние вече, само да кажа, че говорим вече за изкуствен интелект в образованието, а ние още седим на информация, само информация, информация, без никаква отсявка на информацията. То залага се на информацията, не на анализа, така ли? В... Тук е също мястото и ролята на, на учителя, която е много ключова. Ако ние останем на това положение, и учителя като източник на информация, който е ненужен, защото източници е, да. на информация в днешно време има хиляди и не го превъзмислим като някакъв носител на друг тип, на друг тип компетентност. Нищо добро няма. За съжаление, благодаря. Разговор наистина с огромно продължение. Благодаря ви, че избрахте лицето цяло отново. Станете с Стани Богат и до утре от мен.